Здравейте, мили приятели, аз съм Маги, добре дошли в новия клип. Днес ще ви покажа със съдействието на Дими, който е зад камера, стаята на Бебе Дивна, което всъщност е нашата спалня. Аз ще ви покажем всичко, което напазарувахме за нея. Дивна вече стана на 3 месеца и съответно сметнахме, че можем най-следно да дадем едно истинско, искрено ревю за всичко, което сме купили до тук. Смятам, че този клип ще бъде полезен за семейства, които те първо очакват бебче. Ето защо клипа ще бъде доста дълъг, но ще се надявам да съм изчерпателна. Също така, отдолу в описанието ще намерите пълен списък на всичко, което по принцип е необходимо да се купи за бебче. Но също така смятам, че голяма част от тези неща може да ги купите втора ръка или въобще да не ги купувате, защото отглеждането на бебе не изисква чак толкова много покупки, колкото навсякъде пише. И все пак ние се уляхме и купихме всичко. Но сега ще ви показвам в движение кое беше излишно, кое беше полезно и с кое можехме да се разминем. Започвам с най-важната покупка за детската стая, а именно бебешкото легло. Решихме да се спрем на легло тип Next to You като за начало, а именно това е тип малка кошарка, която, както виждате, едната и стена пада и целта е да може да се залепи до легото на родителите. Защото през нощта бебенцето се събужда няколко пъти, ние с Дивна се кърмим ексклузивно и всъщност е изключително удобно да не трябва да ставам да ходя до бебешкото легло, а винаги всичко да не на ръка разстояние. Спряхме се на легло Кикабу Нана. Тук е момента да кажа, че нищо от тези неща, които ще видите в клипа, не е спонсорирано. Ето така. Но доколкото разбрах, тези легла вече не ги произвеждат точно този модел. Иначе ще поимат други легла от типа Next to You. Както казах, леглото е изключително удобно, за дето се бута. Само че това, което не знаехме, че отдолу всъщност няма колелца, не бяхме обърнали внимание, а има гумички, които правят трудно това бутане. Та ние с Дими допълнително залепихме по едно пухче отдолу, си има такива специални кръгчета, за да може ето това да се случва лесно. Самото легло не е тип люлка, но има ето такова движение, което е много удобно за приспиване в легло. Между другото, Дивна се научи да заспи в леглото, без да я дундуркам, но за това ще ви разкажа в друг клип. Нещо важно за това легло е, че има ето тази опция да минава нагоре и надолу спрямо височината на вашето легло. Това позволява и така наречения антирефлукс ефект, т.е. от едната страна да е малко по-надигнато, отколкото от другата. Така бебето не повръща, не може да се задави докато спи и така. Толкова за леглото. Ага, има и отдолу, ето показваме, има дупка, където се намират на Дивна плюшените играчки. Това легло било до 6 месеца, но Дивна се оказа, че на 3 месеца в момента вече е тясно. Оказа, че расте малко по-големичка. Така че скоро минаваме към по-голямото легло. 6 месеца надали ще издържи това нещо при всяко бебе, защото бебето като си разпери ръцете и му е тясно. И така, толкова за това легълце. Преминаваме към нощното шкафче, ето тук. Побутвам кошарта, за да видите хубаво нощния шкаф. Неговата концепция е много проста и между другото публикувах за него подробно ревю в Instagram, така че можете да проверите там кое какво е, но най-важното е, че имам така наречената памперс станция, защото през нощта сменям Дивна на леглото, т.е. както аз си лежа и си спя тук, а Дивна спи до мен, просто я взимам, слагам я тук и от тук си взимам неща и я сменям в леглото, което е изключително удобно, въобще не се налага да ставам през нощта. Нощна лампичка първи брой, нощна лампичка втори брой. Това е бонус за кърменето през нощта, но искам да кажа също така, че човек заспива много лесно. Дими на няколко пъти ни буди, че сме спали с Дивна 2 часа гушнати кърмейхи. Ето тук искам да покажа ето това. Това е една кутия от Икея, която е пълна с всички неща за среднощното кърмене, цедене включително. Така че е добра идея, защото не се праши нищо, когато е в такова чудо. А чекмеджето си го запазих за мен, с изключение, нали, на половината неща. Но моята козметика е тук и няколко книжки за четене. Ето тук, отдолу. Най-важната книга на света. Всичко за кърменето. Помага. Само това ще кажа. Помага изключително много за всеки проблем, който човек срещне по време на кърмене. Друго важно нещо. Коша за пране. Изключително важно да е на удобно място. Както виждате, ако Дивна направи някаква беля през нощта, аз директно мятам дрехите тук. После ще отидем при повивалника, но буквално на една ръка разстояние не се налага да ходим постоянно до банята. И стигаме до ето този икейски шкаф, който беше част от другата стая, която доскоро беше наш офис с Дими, но го приначихме и стана на бебен шкаф, пълен само с бебени неща.
Какво има на него? Това е кантар, който по принцип въобще не е задължителен, даже доколкото знам, причинява повече стрес на родителите, отколкото така удобство. Но всъщност кантара е наследство от моят брат, който вече е на 16 и кантара е издържал дивна вече 3 кила и 5 кила и 300 грама. Върху този шкаф има също така увлажнител. Нещо, което се оказа доста важно, защото в детската стая трябва да се поддържа доста висока температура. Следователно, доста бързо се изсушава въздуха и е хубаво да има увлажнител. Този увлажнител е на Хане или Джейн. Това, което не ми харесва е, че когато го пуснем, тук се сменят цветовете. Исках да може да бъде само зелено или само синьо или само жълто, но е вечен цирк, купон и така, но от увлажнителя като увлажнител съм доволна. Имаме и термометър, който измерва както температурата в стаята, така и влажността. И не случайно с едно с друго, увлажнителя и термометъра. Бебефон, изключително важно. Също наследство от брат ми, само звук, без картина, предостатъчен за момента, защото когато човек има картина, им чуш, че веднага се втурва да помага на бебето, а то най-често просто се завърта. Ето го, завъртя се. Бебето спи в съседната стая в количката. След малко и до там ще стигне. Още нещо, което може да се купи втора ръка. Така, шкафа. Какво има в този стратегически шкаф? Котенце. Стига. Просто е затворен с нас в стаята, защото дивна спи в съседната стая. Бебешки шкаф, бебешки неща. Тук имат вече чекмеджета, пълни с бебешка козметика и не само, всякакви козметични неща. Повечето от тях са PR пратки, които са ми изпращани и да кажа честно, нито едно от тях не съм тествала, защото вече сме се спряли за сега на конкретна бебешка козметика. Тук е момента да кажа, че опита с козметиката сочи нещо изключително важно. Всяко бебе има различни предпочитания за козметика. Имахме някои неуспешни опита, така че не ме питайте каква козметика ползваме ние, защото може би въобще няма да бъде точна за вашето бебе. Така че просто трябва да си открие точната козметика. В горното чекмедженце има разни други такива козметични бонуси. Това е малка ножичка за ногти, още едно гребенче, термометърче от тези, дето са като за коронавируса. Е така, дето се прави и ти измерва температурата. Аспиратор за нос имаме тук, гъбка за баня и още разни други неща, които не сме ползвали. Но да, в тези две чекмеджета е всичката козметика на Дивна. Минаваме ето тук. Тук вътре това са ми моите подплънки за кармачески сутиен, мисля, че това се наричат. Изключително важно нещо за всяка дама. И ето такива подложки, наричат се еднократни чаршафи. Слагаме ги върху повивалника, защото когато бебето остане голо, редовно решаваше да се изпишка. Е по-удобно да имаме такива чаршафчета, отколкото постоянно да трябва да перем подложката отдолу. Така, минаваме надолу. В този шкаф са надивна всичките играчки. Изключително внимателно подбрани коя играчка какво прави, защото всичките имат образователна стойност. Ето това, примерно, огледалце, било много важно децата да могат да се оглеждат като са бебенца. Малка сладка книжка за малко сладко бебче. Играчки с контрастни цветове, с нежни звуци. Общо взето, педагогически сме се справили за сега добре. И не случайно е в толкова малък кош, за да не прекаляваме с играчките. А тук са всички неща за бебешко дупе, може би така да ги наречем. Памперси. Двата типа кърпишки, които ползваме на бебо и на Waterwipes. Единствените, които понесоха на бебешко дупе. Още кърпички. И така, тук има само памперси и кърпички. Така. И сега като си говорим за пелени, естествено да покажем къде се повиваме. Ето го нашия повивалник. Махам това, за да ви покажа. Така, ето я въпросната пеленка, която чакаме да бъде намокрена. Иначе ето това се пере нон-стоп. Така, това е едно голямо съоръжение, което е повивалник Ивана 2 в 1 на Чико. Видя ни се изключително гениално нещо, когато го купувахме, защото ето това е отдолу. Това сме го купили допълнително, тук имаме термометър за вана също. Видяли си изключително гениално решение по простата причина, че когато изкъпеш бебето, би следвало да го вдигнеш, да сложиш това и да продължиш да го повиваш отгоре. Да, ама не. Опита ни до момента сочи, че всъщност този повивалник е за голяма баня, каквато ние нямаме, защото ето тук има даже специална дупка, в която се слага душа и бебето си се къпе с душа.
Отдолу има тръбичка, от която се източва водата, но това, което се случва в момента е, няма как да съберем това нещо в нашата баня. И Дими носи с кофа вода всеки път, пълним легена, после отдолу източваме с въпросната тръбичка. Това, което го видяхте, хавликата на Беби, не стои тук, стои на леглото. От легена върху леглото, бебето се завива, Дими оправя това нещо и после пренасям бебе да легне отгоре. Тъй, че не съм сигурна дали това нещо е толкова практично, колкото човек първоначално си мисли, но е факт, че е удобно, защото е високо. Така, отново в метка, както казах, аз най-спокойно и най-удобно повивам бебето на леглото, докато съм седнала, така че може човек да се размине и с повивалник, но тук към момента трябва да отбележа, че аз съм много ниска. Тоест нямам проблем да седна на леглото и бебето ми е ниско и ми е удобно. Съмнявам се примерно Дими, който е 2 метра, колко си висок, Мил. Но на него няма да му удобно седнал. Та така. Под повивалника има едно редче, което е супер удобно. Използваме го за бебешките чершафи, кърпички, пеленки, бархети, тензухи, отделцата. И да, тези неща стоят тук. Смок ще ви покажа къде стоят и на Дивна дрешките, но удобното нещо на този повивалник е ето тази инсталация, която сме направили отгоре. Дивна, докато лежи, гледа това. Идеята взех от Полина София, която по някакъв странен начин също беше закачила такова чудо. Та вижте ние как сме го закачили там. Това по принцип е за легло, но не може да се закачи на леглото на Дивна. Продължаваме нататък, ето тук. Нещо, с което ме спечели този повивалник е ето тези не знам, кошчета, държачки, не знам. Удобни места да си държите всичко, което е необходимо за повиването на бебето. А именно кърпички, кремчета, всякакви типове козметики. Това е за вода да я поливаме, когато я къпем. Физиологичен разтвор за нослето, спирт за пъпчето. Тук държа надивно отгоре памперси, душ гел, олио. Между другото, оказа се изключително удобно да може човек и така да направи, докато къпе бебе, а не да хваща, да отваря нещо, да прави така. Въжи и за олиото, въжи за всичките козметики. Така, тук има марлички, памук, когато се наложи за пъпчето, вече макар и пъпче да нямаме такъв проблем. Спирт още веднъж. И това, което свърши, е за специални клечки за уши за бебе. Просто свършиха вчера, те са ни по-едрички, но и те също стоят тук. Показвам ви детските дрешки на Дивна, в момента повечето са запране. Това, което установихме е, че най-подходящата марка, която ни хареса на нас е Mamas & Papas. Имаме такива бодита за отдолу с късо ръкавче и за отгоре такъв тип боди, което е тип ритънка, гъщеризонче. Най-вече такива бодита ползваме, но и ето такъв тип, което е панталонче, отгоре с блъвчица. Но това, което установих е, че когато имате ето такъв тип карчол, чорапа изхвърча винаги. Така че затова ритънките при нас са на почет. И естествено лигавници, чорапчета, терлички, разни такива бабини плетени неща, без тях не може. Но тук е момента да спомена нещо важно за дрехите. А именно, че дрехите много бързо омаляват. 100% ще ви покажат всички. Всички ще ви подаряват дрехи в най-различни размери. От един размер ви трябват не повече от 5-6 неща, след което берете и се почва от начало. Но в никакъв случай повече, защото имахме примерно много-много дрехи от най-малкия размер. Всички бяха облечени по 2 пъти и продължиха към следващото бебе, защото и ние ги предаваме нататък да се ползват. И така, тъй че не преклявайте с дрехите, това е много-много важен съвет. Това е надивни активната гимнастика. Това е излязло от шкафа с играчки. А именно нещо, което дрънка, тя ляга и побутва тези неща. Много удобно, пееща кутийка. Бебетата като са малки, нямат нужда от много неща. Установила съм, че най-важното е да застанете срещу бебето и да му се правите на маймуна. Това е най-важната игра. Всичко останало държи вниманието много за кратко, но с бебето може да си кукате, да му се плезите, да му правите маймунджулаци, да издържи поне половин час и да се разнасяте през останалото време. Това нещо по принцип стои закачено ето тук, което е закачалка от IKEA, защото ние все пак спим на това легло.
И така, може би да ходим към другата стая, където да ви покажем нещата, останалите неща, като количката на дивна, люлката, а и нещата за кърмене. Добре дошли в нашия хол. Мястото, където в момента спи нашата бебка. Хайде да видите, защото всички ме питат къде е Дивна. Ами ето е Дивна, в момента спи в количката. Тя по принцип не обича да седи в количка, тъй като в момента всички сме естествено под карантина заради коронавируса. Използваме момента да научим да седи в количка и може би тук е момента да ви разкажа повече за нашата количка. Това е модела, който избрахме, а именно Хане или Джейн Кауай. Това е най-новия модел на Джейн от 2020 година. Както виждате, въпреки че Дивна е на 3 месеца, сме сложили вече летния кош. Покажи хубаво количката, голяма сега. Защото Дивна отказваше да спи изцяло полегнала в другия кош. Някакси много я притискаше всичко, но голям бонус на тази количка е, че пада на 180 градуса задната част. Може да видите, тя е напълно полегнала. С нашия скромен опит за количка, мога да кажа, тази количка е страшно маневрена. Много сме доволни. Не е лека, като се вдига с бебе, е доста тежка. Така че ако имате да минавате през примерно подлези, за да стигнете до парка, не е добра идея. Иначе се сгъва лесно, колелата се махат, влиза лесно в кола. Тази дръжка минава нагоре-надолу с тези щипки. Така, но да минем и към другото нещо, че тази количка беше 3 в 1, т.е. тя има и стол за кола. Това е нещо, което не ми харесва най-основно в тази количка, защото този стол за кола се закача в колата с колани. Тоест, когато се сложи стола в колата, ето тук през тези сините места, минава колана за колата. Това, което на нас ни се вижда изключително удобно, е, че най-често в тези случаи, когато слагаш столчето в колата, бебето се скъсва да плаче и съответно цялата тази пътеклама с коланите е много сложна, особено когато си под стрес, защото детето ревее. Ако трябваше да избирам втори път, вероятно щяхме да вземем отделно столче за кола с така наречения изофикс, т.е. едно чудо, което стои като подложка в колата и когато дойдеш със стола си, просто идваш и правиш така штрак и стола вече е супер сейф. Между другото, тази количка с този стол имат много добра оценка по някаква там категория за сейфти. Но когато има изофикс въпросното столче, доколкото видях този изофикс за това столче не се внася в България, но го има. Тоест, чудим се дали да не го поръчаме от сайта на Джейн. Момент, че бебето си събуди. Добро утро, бебка. Той беше време да ви кажа. Ела да те видят всички приятели сега. Добро утро. Кажи добро утро, Дивни. Ето го, нашето бебе. Всички питат, кога ще покажете бебето в клип? Ами ето го! Гушаме си бебето на рамо, защото това е любимата ѝ поза. И продължаваме нататък да ви покажа останалите неща. Ето тук е натоварено цялото дивнешко царство и кралство. Започвам с втората ни активна гимнастика, която ни беше подарък. Понякога, когато вечеряме или сме тук в хола всички заедно, слагаме Дивни да си играе на нея, закачат се много играчки, но в случая съм закачила едни такива конуси, които рефлектират светлина и са и страшно интересни. Това са принципно парти шапки. Второто нещо е гнездото. Понякога Дивна спи в хола при нас, в ето това гнездо. Ще ви оставя линк към него долу в описанието, правят се по поръчка. Млюката на Кикабо. Я взехме, защото искахме да спрем да ядем в ето тази поза, седнали. Имам предвид вечеря, защото редовно се случваше. Дивна трябва да стои в нас, в скута ми, докато похапваме и не беше комфортно за никого. Затова изехме тази люлка и тя се ползва единствено и само по време на вечеря. Дивна издържа точно 10 минути в нея. Това се върти, свети, има песнички и така, продължаваме нататък. Ето го нашия стерилизатор. Една от покупките, за които гордо можем да заявим, че взехме втора ръка от OLX. Много удобен стерилизатор на Philips Avent. Две части горе-долу. Още една икейска кутия, в която държим всички стерилизирани неща. В случая тук има само две шишета. От към шишета мога да кажа, че тъй като с Дивна се кърмим, не ни се налага много да ги ползваме, но на Philips Avent към момента шишето най-добре се възприема. Тук се вижда и част от едната ми помпа, ръчна помпа.
Отново на Philips Avent. Много рядко съм я ползвала и веднага казвам защо. Защото открих помпата на живота си. А именно така наречената помпа Хака. Тази е на Лансинох. Идеята е, че се закача с вакуум, ето така, за гърдата. И докато бебето суче с едната гърда, това се закача на другата гърда и кърмата потича много по-лесно, защото бебето стимулира другата гърда и всъщност се стимулират двете гърди едновременно. И всяка друга помпа за мен просто губи стойност към момента. Показвам само две биберонки, защото Дивна не обича много биберонки. Сменя си мнението постоянно. Тази е на Philips Avent, тази е на Chico. Дайте да се чуете защо бебето ви не харесва даден биберон. Може да не харесва конкретния модел или въобще да не хареса биберона. Да яде, ние ползваме бибки само докато Дивна спи. Та това е общо взето всичко. Нашия пълен списък с покупки. Естествено, вероятно някои по-малки дживочки не съм ви показвала, като например препарати за почистване и такива неща, но те са ясни някакси. Те са винаги просто за бебе. Избирате си бранд, който ви харесва и действате. Както казах, повечето неща може да ги купите втора ръка или да ги пропуснете. Например, стерилизатор доскоро въобще нямахме, тъй като казах, че не ползваме жишета, ами преварявахме в една нова тенджерка на Дивна всички неща. За количката също беше любопитно, че Дивна не искаше дълго време да стои в количка. Т.е. имаме слинг, който все още усъвършенстваме, така че слинга също трябва да е в списъка за неща, които може би искате да си вземете. И като цяло е това. Ако нещо съм пропуснала, пак казвам, пълния списък с покупки за бебе е по-долу в описанието. Това е списъка, по който аз съм пазарувала и някои неща продължаваме да ги нямаме, но може да ще бъдат полезни за вас. Надявам се клипа да ви е бил интересен и полезен. Пишете ми в Instagram, ако имате въпроси за нещо. И така, ще се видим съвсем скоро отново в следващия клип. Не забравяйте да се абонирате. Чао! До скоро!